И така, Wi-Fi вълните са просто радиовълни, т.е. същите като електромагнитните, които хващате с мобилния си телефон или с радиото. Но Wi-Fi вълните са доста по-къси, едва 12 см, докато AM радиовълните са стотици метри. Затова, колкото повече се отдалечавате от рутера, толкова по-слаб става сигналът. Добре е да знаете, че Wi-Fi вълните трудно достигат на повече от 50 метра от един рутер и се поглъщат и спират от стени и метални повърхности. Поради тези причини, начинът по който разполагате вашия рутер е от голямо значение за това колко силно ще бъде разпространен сигналът в дома ви. Един от сполучливите варианти е рутерът да бъде позициониран близо до центъра на жилището. Така сигналът да се разпространява равномерно във всички направления. Също така, рутерът трябва да се държи на открито. Ако е в килера, стените ще погълнат и блокират сигнала. Добър начин да поставите рутера на точното място е да използвате тъй наречената линия на видимост. Рутерът трябва да е на такова място, че да има видимост до всички стаи. Можете също да опитате да вдигнете рутера от земята, тъй като сигналите не могат да проникват през някои материали, от които са направени подовите покрития, като метал, бетон или цимент. Рутерите са проектирани така, че излъчват предимно надолу и по този начин устройството излъчва по-голямата част от сигнала в помещението на долния етаж, без да има нужда. Много електроуреди могат да смущават сигнала на рутера. Например, телевизори, компютри, микровълнови и всичко, което има мотор в него. Така че дръжте рутера далеч от такива електроуреди. Повечето от рутерите имат две външни антени. Най-добре е да насочите едната антена напълно вертикално, а другата напълно хоризонтално. Устройствата, ползващи Wi-Fi сигнал, работят най-добре, когато тяхната вътрешна антена е паралелна на тази на рутера. Повечето антени в лаптопите са хоризонтални, но ако имате смартфон или таблет, е от голямо значение позицията, в която го държите. Именно за това най-добрият избор е едната антена на рутера да е в хоризонтално направление, а другата в вертикално, отколкото да имате две паралелно насочени антени. Ако забележите, че мрежата ви не работи добре, можете да се разходите из жилището и да измерите силата на сигнала. Има много приложения, които може да изтеглите на смартфона си за тази цел. Можете да направите груба карта на покритието и да разберете как да оправите проблема.